Първо кажи няколко думи за този турнир в Бургас. Какво очаквате от него? Това е турнир, който е номер 9 от аматьори срещу професионалисти. Имаме удоволствието да гостуваме на най-хубавото спортно съоръжение, бих казал, в България. Това е стадиона на отбор Черноморец. Много сме благодарни на ръководството, че ни разреши тук да проведем аматьори срещу професионалисти. И се надяваме това да е едно от най-добрите регионални първенства в първата година на турнира на Ариана. Смятате ли, че тези турнири ще се превърнат в традиция и следващата и последващата година, защото много желаещи има да участват? Аматьори срещу професионалисти започна тази година. Ние заедно с нашите партньори Бургаския футболен съюз и от Sport 5 очаквахме да има интерес, но интерес определено, нашите очаквания са надхвърлени, така че със сигурност футболът и Ариана ще бъдат свързани и до година. Ако не е тайна, колко струва организирането на един такъв турнир? Ами всъщност организацията на 10 такива турнири после на големия финал е една най-малка инвестиция, но ние мислим, че тя ще бъде много позитивно приета от нашите приятели, консуматорите на Ариана и от многобройните фенове на футбола, така че за цени не може да говорим. На марката бира, която предпочитат, мисля, че няма смисъл да говорим, или? Ами бирата и футбола са свързани, аз харесвам и двете. Естествено, Ариана според мен е тя е и най-проданата бира в България, така че освен ние хората, които стоим зад марката и самите консуматори я харесват. Красив футбол с хубава бира. Красив емоционален футбол, красив стадион. Предполагам, знаете, че тук в Бургас стадион Черноморец е най-футболното място, тъй като има специално изграден екран, на който феновете на футбол, докато отбора не е тук, могат да се наслаждават на световното. Така че имаме хубава бира, хубав футбол и най-страхотното футболно съоръжение в Бургас. Мисля, че празника ще бъде един от най-добрите, които аматьорите професионалисти са правили до момента. Благодаря ти. Благодаря.